Включваме се точно при излизането на състезателките за първия полуфинал на 200 гръб за жени. В тази дисциплина има българско присъствие. Габи Георгиева ще плува във втора полуфинална серия. Тя влиза в полуфиналите на тази дисциплина с трето време. След малко ще се насладим на нейното представяне. Но в първия полуфинал са следните състезателки: Хана Розвал от Швеция в 8-ми коридор и Айсия Клаудия Присекарио от Румъния в първи. Льоенинг от Норвегия в 7-ми, а Сабо Фелтоти от Унгария в втори коридор. Последните две, които споменах за време в рамките на 2.07. Французойката Ема Теребо с 2.06.47 в 6-ти коридор. В трети, втората унгарка в серията Дора Молнар 2.06.31 за родената през 2006 тинейджърка в трети коридор. Супер опитната Маргарита Пансиера 2.05.56 с силни представения в годините на големи първенства, но тя бе по-бавна от Габи Георгиева по-рано днес в сериите, което само му показва, че българката се е представила изключително силно сутринта. И най-бързата в тази серия 2.04.61 е Кейти Шанахан от Великобритания в четвърти коридор. Шанахан с второто най-бързо време след сутрешните серии. Ново лично за нея, свали с 0,2 от секундата от предишното си време. 2.04.61, единствената под 2.05 в тази серия. Първи полуфинал на 200 гръб за жени. Във втория полуфинал е българката Габриела Георгиева. Пансиера плува с резерв сутринта. Тя е в пети коридор. Не падна под 2.05, но определено имаше резерви. Тя е сребърна медалистка в дисциплината от Казан 21. Тогава не успя да победи Кира Тусен. Тук Теребо тръгна силно. Обърна първа. Втора е Шанахан. Пансиера четвърта. Трета Дора Молнар, унгарската тинейджърка. Шанахан увеличи скоростта с хубавите си подводни и поведе след първите 50 метра. Пансиера също демонстрира скорост. Определено ще подобри времето си от сутрешното плуване. Тогава спести доста, според мен. Родена през 95-та с огромен опит на големи форуми е италянката. Шанахан продължава да води. Пансиера със страхотно подводно сега излезе втора. Преполовена е дистанцията. Шанахан първа, втора Теребо, трета Пансиера. Дора Молнар също опитва да намери място в финала. Шанахан с дължини от 15.3-15.5 на последните 2.25-ици. Пансиера втора с 15.8 и 15.9 на последните две дължини. Горе-долу в еднакво темпо се движат. 50 метра преди финала на дистанцията. Шанахан води, Пансиера втора, Теребо увеличава скоростта. В момента най-бързата на полето е точно французойката с плуване на последната дължина от 16 секунди. Останалите малко над тази граница. Шанахан вече слезе под нея, увеличи скоростта на последната дължина и вижте как отвори разлика. Солидна скорост за нея на последните 25 метра. Теребо и Пансиера завършват наравно. Шанахан 2.03.73. Ново лично. Вау! Пансиера втора. Тук вече много по-сериозно време. Сутринта плува 2.05.56. Сега италянката 2.04.59. Свали секунда. Друга под 2.05 е Ема Теребо от Франция с 2.04.70. Дора Молнар 2.05.85. Това е по-бавно време от резултата на Габи Георгиева от сутринта. Според мен, ако Габриела повтори постижението си или мъничко го подобри, доближавайки се отново до националния си рекорд в рамките на 2.04, ще може да плува финал. Желаем и го искрено. Това би бил първи финал за нея на голям шампионат. Много е близо, дано да го постигне.
Мисля, че просто трябва да бъде спокойна и, както обичам да казвам, да го приеме като един празник, да се наслади на публиката, да се забавлява, да махне каквото напрежение има и просто да направи това, за което е дошла. Габриела плува 2.05.15 сутринта. Видяхте Молнар с 2.05.85 на четвърта позиция в тази серия. Дано да успее. Искрено изтискаме палци. Тя ще плува в пети коридор. И излизат сега една по една състезателките във втория полуфинал. Най-бързата от сутрешното плуване също е тук и ще плува до Габриела в четвърти коридор. Меди Харис, която подобри с 8 секунди личното си постижение. Ще видим след малко, плува в рамките на 2.03. Дали няма да има още една изненада в нейното лице? Юлия Бергер от Австрия в 8-ми коридор с плуване в рамките на 2.09. Ира Тусен, европейската шампионка, с доста скромен резултат от 2.07.56 от сутрешното плуване в първи коридор. Мария Гулдън от Ирландия с 2.07.10. Португалката Камила Ребело 2.06.79 във втори коридор за представителката на иберийската страна. Полин Маю от Франция 2.06.32 за нея в шести коридор. Лоте Хоспер от Нидерландия 2.06.07, втората нидерландка след Кира Тусен в тази серия. Националната рекордьорка на България Габриела Георгиева с 2.05.15 от сутрешното си плуване в пети коридор. Националният рекорд е в рамките на 2.04, слезли под 2.05. Мисля, че няма да има проблем да влезе в финал. И най-бързата от сутринта Меди Харис от Великобритания с 2.03.77. Предишното и лично бе в рамките на 2.11. Сутринта свали 8 секунди от предишния си върхов резултат и влиза с гръм и трясък в този полуфинал. Българката Габриела Георгиева в пети коридор с третото най-бързо време след сутрешните плувания. Близо е до първия си финал. Дано да го постигне още днес. Успех! Хубав старт за Габи. 0.63 стартова реакция. Хубаво тръгване. Кира Тусен, европейската шампионка, определено ще свали от времето си. И едва ли ще плува отново 2.07, както сутринта. Габриела Георгиева обърна трета с 13.99 на първите 25 метра, което е едно от най-бързите времена във водата в момента. Сега обърна четвърта с дължина от 15.16. Четвърта е в момента след първите 50 метра. Успява да тръгне една идея по-бързо от личното си време. Полин Маю поведе. Меди Харис обикновено има много по-силна втора част на дистанцията, където развива плуването си по прекрасен начин. В момента се движи втора британката. След поредното обръщане Габриела Георгиева е четвърта с още една дължина от 25 метра в рамките на 15.4. До момента равномерно плуване в тази средна част на дистанцията. След първите 100 метра Габриела е четвърта, точно минута и 29 секунди на първите 100 метра за нея. Мисля, че доста добре се ситуира в момента. Тя плува 30 по-бързо от личното си на този етап. Първа е Меди Харис, която в средната част на дистанцията увеличи много скоростта. Тези хубави подводни и дават предимство. Габриела в момента четвърта, 1.16 с поредна дължина от 15.8. В рамките на 15.7-15.8 се движат последните и 25 метрови дължини. Сега отново 15.8 води Меди Харис, Габриела четвърта. Втора се движи Полин Маю, която също прави солидно плуване. Габриела в средния четвърти коридор с хубаво темпо. Сега отново обърна четвърта. Преди финалната дължина води Меди Харис. Полин Маю втора, трета Кира Тусен. Габриела Георгиева четвърта, но времето и няма да бъде никак лошо. Да видим. В четвърти коридор Харис първа. Габриела 2.04.37. Браво, браво! Нов национален рекорд. Нов национален рекорд с 60 от секундата и трета с страхотно пипане накрая. Браво, Габи! И първи финал. Първи финал в нейната кариера на голямо първенство. Габриела Георгиева с страхотно плуване в рамките на 2.4. Близо до границата от 2.4 и класиране за финал с четвърто време. 2.04.37.
Само Меди Харис, Полин Маю и Кейти Шанахан са били по-бързи от нея. Страхотна последна дължина, равномерна в средната част на дистанцията, без колебание в ритъма. Последните метри направи хубаво подводно при последното излизане и пипането й бе също много добро. 2.04.37 сваля с почти 6 от секундата от личното си постижение от Бургас преди 10 дни. Буквално в рамките на 2 седмици на 2 пъти свали от този национален рекорд. Първо бутна постижението на Екатерина Аврамова, което се бе задържало 11, дори бих казал 12 години. Ето, че сега сваля и от собствения си личен резултат. Първи финал в историята, в визитката по-скоро за Габриела Георгиева. След толкова много полуфинали на големи първенства в последните 18 месеца, ето, че добрата й работа, нейната работа и тази на треньорите й се възнаграждава и тя стига до първия си финал на голямо първенство, и то с